Hoi, hoi. Ами, те оттам са слезли най-вероятно. Те слезли оттам, да. А? Ма то... Там е някаква ограда, така ние ще трябва да се слиза. Ай, от тук ще ми запиша. На къде сме? Към хижата ли? Не, тя си си има висина. Надолу и се търсиме или пътеката, или нашия трак се пада... Близо сме. Много близо се пада нашия трак до нас, по-надолу. До едно място е близо. Не, близо, близо... Близо, близо малко прирайте през гората. Изолини има, да. А има обид, аз не знам. Дай. Там ще има някъде обид, само сега да внимаваме, няма си пускай на пляно, ще ни се падне. Чакай да те взема. Тук не може да сложите... Ще си ме вземеш. Дезервативите, защото е мати гърлиска е там. Презервативите ли си сложи? Не рай. Разбира се. Хайде, скача. Внимата. Оленка. Хайде. Оп. Ох, моя като знам, че е на дъното и си чуя дали да го вадя. Фото. Презерватив. Ова е гняз. Тук е вашето вихто. Той не е такъв като вашето хубаво. Ма от тук само надолу ли? Да. Сега шерното панталон ще стане и така.